съм Георги Паскалев Карпачев. От село Елешница, роден 49 година, 1 август 49 година. Пробъртовчет на Георги Попатанасов. Академик Георги Попатанасов, който е академик в Скопие. Викам се, по македонски нема казвам се, викам се, нали така? Тодор Николов Ушев от Баня, коренях се около Баня. Смисъл, не сме отвънка така емигранти. Роден съм 32 година, 23 или 32 година. От кога така се чувствам, просто така, от кога имам това македонско съзнание. Преди казармата, аз съм бил на 18, обичах много да чета. И по една книгата "Борбите на македонския народ за национално освобождение" от Диньо Кьосев. И от тогава разбрах, той пише съвременната история на Македония, Илинденско въстание, събитията в Македония, и от тогава вече в мен зароди това македонско съзнание. Станко Георгиев Илиев от Баня, горе-долу 79 години съм. Македонец съм откакто се помна. Не знам да съм бил друг. Нали? Когато почнах да чувствам там, да чета по документи какво съм, навсякъде ми е писано македонец. Нали? Народност македонец, държавянство българско. И тази история продължава някъде до 60-та година. От това имаше известна свобода от страна на държавата. Не преследвах я. У казармата всеки ми викаше маке. И аз се чувствах горд, и на тех им беше приятно да контактува с мене, като говора ми е малко особен. Горсо Софронов, село Баня, тук съм роден, тук си роден умра. За Македония имам отношение, като се помня, като се вика. Благодарение на него. На господин Ушев, той беше западен, той ми е батко на мене. Благодарение на него той беше дал и даде такива книжки за деца. Книгата беше от 62 година. Значи горе-долу тогава съм благодарение на него. И тогава съм горе-долу, къде каза, за Кърмен, не съм взимал дели участие в този въпрос. Просто в времето, значи демек, Каомо и Линден, Топирен. Аз се фатам след 2000 година. Присъствал съм на Сандански, мисля, имаше конференции или тогава. Тогава се водеха подписите, за да не регистрира. Само едно от това, другото съм читал почти навсякъде. Водихме в Страсбург, присъствах там. Да, и там беше. Бях в Страсбург, седехме там. Преспахме. Правихме там това, беше хубаво. Аз учих в гимназията в Разлог Владимир Поптомов. Там и аз съм завършил 68 година. 1968 година. 68 година влезах в казармата и когато се уволних някъде на втората година, направихме първия конгрес. Присъствахме аз и един мой комшия тук срещу нашата къща оттам. Иван Голич, той си скрита вече 5 години как почина. След това прочитах пак моторни песни от Никола Върцаров. Също така се заразих в неговата поезия и специално Родина, които са с македонско така съзнание определение. И вече от тогава, още от 18 годишна възраст, аз се чувствам с македонско съзнание. И идва време за казармата, до всички тогава македонец в паспорта, вънта книжка и паспорта, сега паспорта вече после сменил,
във военната книжка македонец и днес като отворя военната книжка се гордея, че съм македонец. И така през целия период, знае се тогава, Димитровския период признаваше се, много се радваха, всяка среда имаше час за македонците в България. Всяка среда по един час, вие сте по-млади, не помните, всяка среда вечер от 6 ли беше, от 7 ли, се пееха македонски песни. И най-много за Яне Сандански. И сега по-написал един Сандански «Рожба на Пирена». И това ми така, винаги така съм се чувствал, просто духовно нахранен с тия песни тогава. И вече минава периода, знае се, и всичко си свършва след 56-та година, Приска предното до Живко прави прелом. Обаче, нека си като не на един път, нали? И постепенно. И некъде, аз съм така, винаги съм бил активен така, но винаги съм споделял моите убеждения и с стари, и с млади, с моите убеждения съм споделял. И 60-та година, след 60-та година, какво се опомня, какво се такова, и рекла не. Македонци нема, грешка е станало 40 и еди коя си година, народът е накаран на сила да се пише македонец, така нам. А я такова нещо не знам. Когато бях ученик тук в трето отделение, тогава беше и този македонски учител Благой Пацановски. И така, представям си го като човек, той така проявяваше доста голема активност, защото по разни събрания, по разни такова, той водеше и изнасяше сказки. И тук хората се интересуваха ке е живота там в Македония и ке е тук, и се представяше, че там е по-добре. И то действително си беше тогава по-добре. Имаше по-голяма свобода да пътува надвор, така. Ние тук бяхме по-затворени, но след 60-та година кой ги сети и рекла не, Тодор Живко, нема македонци, всичко това е българско, всички и тогава излезе една брошура от Българската академия на науките, Македонския въпрос, в която се доказва, че македонци това е измислено име, че това е от Коминтерна, не знам що, и всичко е българи. Опитвам се да агитирам хора, но вика, вие сте националисти, вие че преземете това, къде вземете властта, че вземете държавата. Вика, ако искаш, идти в Македония. Вика, аз съм роден тук, това си е една... Вика, аз съм в дома, я не съм на друга место. И е трудно, не, хората приема като такова кауза да са македонци, ама и е страх и да се обада. Просто чувстваш го, че е таков, но не смея. Не ще страхува, ама от какво страхува, не мога да кажа. Некой за деца, за работа, за учене. Но това е един от принципите, когато отвига... Той, нали, то ще кажа, на изборите тук 180 и колко... И 2 гласа. Човекът се декларира, че са македонци, защото гласува... Колко човека е селото? Селото е, тия гласува 1500 човека. 3800 някъде. Не, към 3000. 3 нещо беше повече. 2904 е сега в момента в селото. Не, от въпроса колко са гласували, вие 180. Толкова до 2000 човека да гласува, нали? Добре, има. И тогава, нали, Значи беше... на всеки 10 човек един гласувал за листа. При повдигнато настроението хората гласуваха, става въпрос за партиите там. БСП-то още, БКП-то си беше яко. Тогава СДС-то също. И ние в тази борба между тях, нали, 180 и толкова, близо 200 човека се декларират, че са македонци. И подкрепа на нас. В Гоце Далчев, на Рокоп, там първата среща с ОМО-то, на ръководството, как му беше името на... Борис Херезев. Борис и след това Лестена, он е Даскало. Сингертийски. Сингертийски вече, Сингертийски се много убаво познаваме и тръгна. Той дойде първо тук и например едно общо, я бях председател на читалището Западно-Родопски лъч, тук, нашето читалище.
и наприеме голямо събрание в малкия салон на културния дом и дойдеха доста хора. Тогава имаше доста запалени хора. Обаче полицията надуши и 3-4 пъти ме вика в разлог. В разлог да ме разпитва. Викам, ние какво е? Ние не си искаме нашето. И верно, имаше един лейтенант от разлог, който бяхме съученици. Той беше малко по-голям от мене на години, който ме познаваше така както трябва и той горе-долу смекчил работата и тръгна. И на всичките мероприятия на ОМО-то, където конгреси, събори, най-интересно беше в Мелник, кога не гоня полицията. И тогава Каракачанов беше изяде тогава министър Осешове на отбраната. Той е ВМРО, пък какво ВМРО от Русе? Какво ВМРО е той? Той е разбойник, той бил ченге в Скопие едно време. Той се видяваме с него и той предупреди първо мене, вика, бегате от тук, викам, слушай, ние не сме дошли тук нещо да правим, ние искаме да се видиме, да поговорим. Не, вие няма и бяха докарали един взвод от полицейското училище в Пазарджик, млади момчета с палки и не подгоня. Тогава доста хора пострадава. И аз не се пострадал. Я ми казах и слеземе долу в Мелник, в селото. И там па не подгоня и вече се разотидаме. Рекоме, няма смисъл да се... Няма за какво да се трепеме там. От тия млади деца и не разбира нищо от тази работа. И така вече постоянно очаквам, все съм очаквал, че нещо македонския въпрос не ще бъде разрешен. Особено вече след 1989 година направо очаквах, че тук ще бъде вече признат принципен край за македонци и обаче не се получи, демокрация дойде, не се получи. 1992 година, след като установахме тук секция в Баня, така дойде на него този основател се знае вече Стоян, и от тогава вече почна така новата активна дейност в партията. Разбира се, развивахме се много успешно. Къде се основава селото? Така, в селото, в семейството на Андрей Чаушев, който е родом, те са преселници от Влахи, родното место на Яне Сандански. И са преселници тук в Баня, в неговата къща. Аз бех, ето Станко насреща, Иван Харизанов, той почина. 60-та година, нали, аз опитах тук насам-натам, бех се върнал вече от казармата, да уча, навсякъде получавах отказ, нема места, нали, така. И тогава една група тук, 4 човека, решихме да търсиме на друго место, да се реализираме и бегахме през границата и отидохме в Скопие. Обаче в Скопие тогава нещо грешна политика. И аз, нали, по-рано ти казах, съм бил в Идризово. В Идризово 3 месеца седех там изследване, там нали, молба направиме до властите на ФНРЮ, тогава беше ФНРЮ, да ми дадат политически азил. Нали, съдята беше там, той честито, айде от сега сте вече граждани на ФНРЮ. Обаче една вечер, дойдо, сбирайте багажа на гарата, на влака и обратно Ниш, Димитровград, една неделя в Димитровград, докато осъществя връзката на границата и не върна и оттам в затвора и така, и протече историята. Колко ти осъдия? 2 години ме осъдя. А колко ли? 2. Без малко там, който съм спечелил с работа. Що ти взема без пари ще ме работи? Нали, там 2 за 3, 2 за 3, да. 2 за 3. На кариерата. Били си ти на кариерата? На Калояновец. Калояновец. 56-та година им път бих задържан, не ме съдя, ученик още. 57-та ми дадал 4 години затвор. И тогава от Старозгорския затвор пише на този другар, така она, и вече бех на кариерата и дойде един инспектор от София, Тонев, и ме вика в стаята и вика, вие как се казвате? Ама викам, що ме викате, сигурно знаете как се казва. Я там едно шило.
Трябва да отговаря. Викам, Стоян Георгиев, колко сте седли? Не по що, викам, по македонски пораз. Колко сте седли? Малко сте те бали. Са ми дали. Викам, сигурно не са били по-глупо и от вас тия, що са ми дали. 5 човека в едно картиче, 2 на 2. 5 човека имаше един възрастен 53 годишен Байколю, пълен човек. Той лежеше, другите се 20 толкова денонощия се наклече, на 7, не може да легнеш. Мина 14 дена, послание по обед, след обед мене, с други пак мене. Още 14. 28 и после още 5 дена. Толкова за това, че да той идиот Тодор Живков, на толкова грамотник, пише от и голям миротворец. А му пише така, вие пръв признахте, но що направихте за Македония и Македония? Още ли си играете на политика? Зинкат всички. И затова цял живот страдам. Но съм горд от съм Македония, защото вас ви гледам така. Предани момчета, обичате Македония. Това е смисъл на живота. Ние сме времени на този свят. Бог да просто моята жена преди 2 години се уйде. И ми остана само тая една единствена вечна отвиква за Македония. За нея да остава да се бори. Никола Щерев се казвам, от Баня си съм роден. Още от дете се чувствам македонец. И 63-та година, когато одиме на комисия за казармата. И мерата и здравната книжка да си пише народност македонец, гражданство българско. Отидох в казармата, така се случи, че само аз си бях от този край Македонец, 9-та танкова бригада в София. И само се вика маке, и като се малко забиш, вика, още готова Македонец, точи. Всичко така. И във вънната книжка си им пише народност македонец. Уволних се, ода в здравната служба, там и викам, те да си вземя здравната книжка, може да си им потребва нека. И когато почнаваме вече да даваме молбите за Омо и Линден, и дойде полицията. Дойде и вика, ти дал ли си млад? Викам, дал съм. Подкуп дал волети. Викам, един момент. Качувам се горе, военната книжка и здравната книжка. Тук пише ли полковник Патрунов, началник военно окръжие Благоевград? Ке пише? Народност македонец. Кой се го пише? Военната книжка. 9-та танкова бригада София. Командир на полка полковник Домусчиев. Народност македонец. И до там повече, кето на други също си взел, повече нема вече проблеми с тях. И оттам сетне вече, кога почнаваме с бай Тоше да одиме по това, не се съм изобщо плашили това. Но друго ми прави впечатление. Страх е тук да се вика македонци и да в България, аз съм македонец. Нали, да се ба страх с другите. И така е. И в много има не е страх. Николай, като е дошъл, оди се правил на Дупница. Оди, вика, не дошъл надолу. Вика до там. Викам, оти България била до Дупница. Оттам надолу е било Македония, той си няма работа в Македония. Той е дошъл да освобождава България, а не Македония. Ти много знаеш, бе, ти. Викам, чети, бе, историята е писана, бе. Ево на дебелата книга историята. Викам, четете, бе. Ти много знаеш. Викам, той е бил до там, бе, до Дупница е бил. А кой вика, ти си надолу? Дошли до Благоевград. Айде, Ако България е искала Македония да е българска, няма да е правила и Балканската война, няма да е влизала в съюз с сърбите и с гърците. Защото същите претенции към Македония са имали и сърбите, са имали и гърците. Обаче тия такова, даже я имам там такива документи, където споразумението между България и Сърбия казва, че двете такова се договарят, при успешно завършване на войната, бъдещата граница да мине от връх, как беше там, от това, все едно, там и стига до южно от Струга, това на Сърбия. Всички земи на изток от Струма на България, останалата част
ако позволява политическите условия, да се направи автономна, ако не, да се раздели така, както каже руския император Николай II. Той е бил като арбитър в тия спорове. За Гърция никъде не споменава, нали, какво ще вземе Гърция, къде е такова. И така, договаря се тия. А кой се договаря да даде нещо, което е негово? Тук имаше и младежка организация. От ученици, които учиха в Разлог, Банско, Благоевград. И бяха много дейни. Около турния дом се събраваме, спомняш? Да, и младежкия дом. Това беше младежкия дом. Те го се реставрира. Оттам е това дете. Те го разпълдисава много лошо. Братчета Поп Атанасов, той имаше голям авторитет тук. И я покрай неговия авторитет и я малко мръднах така, както трябва. И още си го тача хората тук. Още си го помня. И скоро направиш му обед, той беше страшно коректен, страшно. Се не е да го фала, като ми е братовчет, но хората, които го познават, че потвърдят тия мои думи. Той си има авторитет. Той си е авторитет, той и в Скопие си е таков. Па и децата му са все такива. И децата му са и Данчо, и другия. Така е. Одини сме по събор, това без забрано, знаеше, там в Хото един път не съпираха, там знамената взимаха, снимки правиха, върнаха, нам дадоха да идеме до паметника на Яне Сандански. Такива събития. В това време беше Татарчев, главен прокурор, той праща червени бъде да не гона там. От тогава, от 92 година, всички мероприятия аз съм присъствал. На всички мероприятия. И така след това вече дойде демокрацията, то беше пак по време на демокрацията, но мина няколко години, след това малко се вече поуспокои, така, като че ли се намеши, външен фактор се намеси, але така, за да може да отстъпва, да не се даде право вече се отме на тия мероприятия. Прави македонци не искат да чуят български сбор. Няма да сбориш български. На мен ми е отлично. Аз бех с едно момче от Гърция, Сидоропус. С него там все се игеете, само един имаше от Беласица Петричко, един нескопостник такъв. А уния толкова задружни да видиш, държат за Македония. Нема това не. Искат, ето и ръководител Шоме, бил Николов, той отива в Американския сенат да говори. Затова един конгресмен си изказал Македония да раздели между България и Албания. Отишъл там и накарали го на ония да се извини на конгресмена, разбираш ли? Толкова са задружи за Македония. Много силни момчета. Важното е, че са толкова силни македонци, не може да си представите какъв дух силен македонски поддържат. Готови са да с гърци там, що се гърчат. Македонци няма, много малко. С гърци, самите гърци да си избият на един футболен матч в Австралия. Македонците и гърците така се сбили, че македонците лом ги напришли. В затвора бехме някъде между 40 и 50 човека македонци. Нали, след тук от нашия край, от Пиринска Македония. И се чувствахме толкова единни, толкова такова, че имаше други групи. Например, имаше БЗНС Никола Петков, имаше бранници, ратници, там разни други, а имаше и там такива, които неориентирани, не знаят какво е. И с хората от БЗНС Никола Петков поддържахме много добри приятелски отношения и се защитавахме едни други. Когато имаше някакви проблеми, македонците имахме някакви проблеми, тия бяха на наша страна. Когато па ние на техна страна. И така, нали, и тогава се усещаше едно така повишено самочувствие на хората от нашия район тук. Защото след като там при нас имаше на кариерата става въпрос само, нали, която беше може би 1/10 от затвора. Нали? Имаше към 45-50 човека македонци, значи това означава, че са били много повече. И съзнанието е било все още будно, нали? Все още народа не се е бил изплашил толкова. И
искам да кажа това, след като си вече излезнах тук, почнах работа като общ работник така и трябваше да създавам семейство, фамилия да създавам и се ожених. И когато дойде да подпишеме брак с жената, там общината, при длъжностното лице, и Попова вече там, Байс Андре Поповия беше, Бог да го прости човека, вика, така, и я му викам народност македонец, ама не дава да пишеме така. Викам, няма да подпиша брак, викам, че живея незаконно. Ама това, чакай да вида, излезна някъде на банка, сигурно отиде при Стипчо. Така и след малко се върна и вика, айде, че пишеме, вика, ама нещо ако стане, вика, така да знаеш. И така и сега, нали, аз се гордея с това, защото документа, който ми е даден, че съм сключил брак, там се пише народност македонец. И Стойко го преснима него и в книгата там Табу го има това, като Казвам се Лилко Сираков. Ще засегна само за симпатизант съм на Голем Линда в момента. доста отдавна. Годините след промената се бях в СДС там, нали? Но се оставах симпатизант на Как се по-мъжи. чувстваш? Това е по-важно. Това не подлежи на коментар. Кажи. Чувствам се, разбира се, македонец. Не, това е по-важно. Всеки има Но право партия. искам да стигна само два въпроса. Първо, не мога да приема защо толкова бързо стана това разцепление на Момент. много. Защо? Знае се. Трябва да се търси решение. И трябва да се... Ясно, сега и обединение, трябва да има и обединение, нали така? И втория въпрос. Трябва да се търси начин да се признае македонския етнос в България. Всякакви пътища да се търсят. Ама всякакви пътища. На национално ниво, други държави, европейски, да се признае. Друг път няма. От кога така се чувствам, просто така, от кога имам това македонско съзнание. Преди казармата, аз съм бил на 18, обичах много да чета. И по една книгата "Борбите на македонския народ за национално освобождение" от Диньо Кьосев. И от тогава разбрах, той пише съвременната история на Македония, Илинденско въстание, събитията в Македония, и от тогава вече в мен зароди това македонско съзнание. Македонец съм откакто се помна. Не знам да съм бил друг. Нали, когато почнах да чувствам там, да чета по документи какво съм, навсякъде ми е писано македонец. Вика, ако искаш, личи в Македония. Вика, аз съм роден тук, това си е наш. Вика, аз съм в дома, я не съм на друга начин. И е трудно, не, хората приема като такова кауза да са македонци, ама и е страх и да се обада. Просто чувстваш го, че е таков, но не смея. Цял живот страдам. Но съм горд от съм Македония, защото вас ви гледам така. Предани момчета, обичате Македония. Това е смисъл на живота.